моите приятели днехме в София в една църква. Така, още не започвам детското служение и не знам дали че ходиме. Ето краси сени колимчето. Така. После като свърши служението, взима пак на майка ми телефона да продължим още. И ще ви покажа пътя направо, къде стигнахме. Буквално си взех един Макдоналдс да ядем. Знаете ли колко ме болеше колена? Да, взех си един Макдоналдс и като свърши църквата, ще покажем пътя към България. Сега сме в София, в страницата ли беше, какво беше там? Просто на София. Представи! Какво прави този, бе? Маля, тук има нещо. Какво? Наистина има нещо. Не изкарай. Добре ли си я? Ела, сега да ви покажа църквата. Като си тръгнем от църквата, ще направя втора част. Защото мисля, че ще продължи видеото много. Аз съм сега на едно хубаво кинче. И църквата се казва Пробуждане. Ами, да, това. Ой, това тук, бе. Някой като кофте. Чакайте тук, че скрия телефона, защото брат ми ще го вземе. Той ми взима телефона. Отидох само да пия малко вода. Ето като в тето. Видеото след малко ще свърши. Ще направя втора част. И Саши! Сашко! Сашко! Тук в пилинчето! Ела, свърша видеото. Ето го брат ми къде яде в момента.